Здравейте отново, дракони. Пак ще играем Clash Royale, но няма да играем просто Clash Royale, ще играем Furnace Challenge. Първо да донетнем тук. Да реквестнем нашия Wizard. Да пуснем да се отваря. И да фризаме. Да направим 6 победи. Значи трябва да се направим дек с фурна. Знам, че дековете с фурна са предимно Royal Giant, така че стрели Executioner доста труден избор, защото не съм фен на много от тези. Не съм голям фен на Royal Giant дековете, така че ще е малко трудно. Лог задължително. Хилспел ще сложим. И коя карта да е за последно? Един Lumberjack. Окей, сега да почваме с чаленджа. Играем също някакъв кореец, който веднага пуска Dark Goblin. Интересно. Принцеса. Но тази принцеса ще се замени от моя лук. Както виждате, те имат лук. Добре стана. Добре, доста демидж на цъка. За сега е добре. Няма. Добре. Ще се самоубият. Директно отзади беше грешка да пусна отзади Лумбара. Този път малко по-различно, ако мога. Не мога. Арос. Той доста демидж ми направи на другата кола, така че трябва да внимаваме. Да оставим дабъл еликсира. Так. Нямам лук. Фурна. Пак грешка от моя страна. Добре, този път ще може май да бутнем. Не успях да ги хилна. Един лук. Пак. Маляй. Пак. Фурна. Lumberjack. Не. И първа загуба. Фак. Сигурно ще стане 3-0, както виждате.
Марио от клан някакъв китайски, японски, какъв да е там. Пак Nightwitch. Интересно. Вектор Lumberjack. Добре. Да, сега се развива добре играта. Тази бандитка малко ще ни тормози. Wellplay ни каза този. На което съм щастлив. А тук ще трябва една фурна. И тук той ще направи доста силна атака. Ако питате мнение. Но не успяхме да се такова. Да издържим. Executioner пое целият демидж, за което съм благодарен. И добре. Хил. Видяхте, взехме му кулата почти без никакви проблеми. Но сега идва големия проблем. Дали ще можем да издържим. Мисля, че ще можем. Да, ще можем. Една загуба, една победа. Добре. И да се пускаме втората игра. Играем на 10-та арена. Те сайкламе с фурната. Друг. Тенс. Готовът на него. Executioner. Пак я мога пусна хила. Хил. Живей. Браво. Направихме и стабилен демидж. Интересна битка става тук. Аз на него все още не съм видял картата за атакуване. Коя е? Пак пуснах го на кофти място.
Хил! Лок! Тя ако пусне нещо. Да. Да пусна нещо. Видяхте колко демидж му направихме на кулата. Електро. Добре. Тук няма да ги спаси, като ме отстрели. И един лук. И фурната ми замина. Успя да удари всичките. Хил. Тебе. Майко! Вижте, че тук този как успя да научи как да се защити от мен. И таман ще аз се зарадвам, че Лумбъра направи нещо хубаво, ама не. Електро от тази страна. Пред него пускам Royal Giant. Зад него пускам Lumberjack. На Lumberjack ще пусна Хейл. И победа! Стана добра игра. Good game. Сега колко фурни ще ми даде? 5 фурни. Да се пускам пак в играта. Играем срещу Руснак. Добре, снимаме се още. Ох, принцеса. Пиу. Принцеса вече няма. Да, ето и друг човек знае, че Ламбар! Живей! И вече сега как ще вземем колата. Извинявайте, че не говорих, но бях се отчена в играта. И с една атака и дори като ни пуснаха лайтинг, пак успяхме да живеем. Тайфуна от тази страна. Сега имаме 3 избора, да нападаме към 3 крауна, да защитаваме или 2 крауна вземем. Stop it! Фак! Прецаках се. А не съм. Той се прецака. Окей, пак също комбо. Сега да пускам и хил, няма пускам хил този път. А сега добре се развива играта в моя полза, не в негова. Точно мисля, че не ме е видял Royal Giant. Аз сега няма какво да направя, затова ще пусна моя Royal Giant. Подкрепен с тебе.
Пак. Сега видим на кого Royal Giant е по-силен. Хил на тебе. Пак. Няма да бараш моята кула. Разбрано? Защото да бараш моята кула е лошо. И вижда, че как сега ще направим втора победа на Furnace Challenge. Не, трета май. Да, трета победа. Сега да минаваме към четвъртата победа и втората загуба. Фурна. Неговата фурна. Моята фурна. Вече какво става тук? Аз това изчакам. Това ще секнала малко. Тъй. Мисля, че блокирата му няма може да направи демидж. Нали? Да. Не. Директор, идиот си. Виж колко добре ми спря нещата и тук май ето, дед ви казах, загубата. Или не. Три репите. Добре, че има втори. Well play, ще му пишем. Пак маха ми карта с фурната. И той пуска неговата фурна. Интересно. Този път Wizard. Добре. Fireball. Но и отзад ще пуснем Royal Giant-а. Зад него Executioner-а. Най-отзад ще пуснем Електрото. После фурната. Сега ще пуснем тебе. Пак закъснях с хила. Ще мисля, че пак ще можем да ги бием. Дано пак можем да ги бием. Давай! Вижда, че колко напрегната битка, дами и господа. И деца, и не знам. И каквито ме гледате. И сега с хил ще подкрепя Lumberjack, ако не пусне нещо. Хил! Хил! Не стана! Гадост! Под сериозна заплаха съм! Вижда, че тук как можем да загубим? И ще го направим, ще загубим. 2 загуби, 3 победи. Дали ще можем да направим 4 победи. И да видим. Също някакъв таец. Играем. Добре. Poison. Интересно. Мини пека от другата страна и сега ще стане много лошо.
с моята кула. Да, сега се чудя да го нападна или да не го нападна. Вижда, че те имат Инферно Тауър, така че те ще ми трета загуба. Един лок. Хил. Сега, че мини пеката, той нещо бил лъмбърджак с хил. Ами ето тук ще види, че моята трета загуба. И ще отвърнем често и само ще ме даде простоти, ама. Поне малко ще надъни този Royal Giant. Те сега ще се бият. Инферно Тауър и Ice Wizard също и Recto Wizard. Но имам и един лек шанс. Те... Вижда, че ми звънят. Затова ще дам пъна. И вижда, че сега как губим. И трета поредна загуба. То сме на спами. Добър беше този, не отричам. И да отворим съндъка. Значи 310 голд, 7 тесри и един фаербол. Донетним хоговици. Вижда, че имам Legend Ice Wizard в шопа. Нямам пари, но добре, че го имам. Преди имах Nightwitch в шопа. И аз бях дракона и до скоро.